Характеристика на образа на Агамемнон. От Илиада, Омир. Илиада на Омир е най-известното произведение на древността, дошло до наши дни. От него ние черпим информация за живота на нашите предци, за техните идеали, стремежи, страсти и мечти. Естетическият идеал на древните гърци е съчетавал в себе си физическа и нравствена красота. Наличието на здрава физика е предполагало по естествен път и наличие на душевна красота. Най-добре е разкрит този идеал с образите на Ахил и Хектор. По-сложен е образът на Агамемнон. Може би и за това той е по-земен, по-зрим и осезаем за съвременния възприемател. Неговата смелост е съчетана с нерешителност в някои моменти. Храбростта му в битките е съпътствана от алчност при разпределение на наградите. Сякаш древният поет е осъзнал, че в човешкия характер бялото не е никога само бяло и черното не е само черно. Че в човешката психика бялото и черното взаимно се допълват, доброто и лошото се борят и от много условия зависи изходът на тази борба. Със всеки художествен образ авторът изразява своите разбирания и открития за света, в който живее. Образът на Агамемнон за Омир е класически пример за владетел, за цар. Чрез него поетът разкрива позициите, привилегиите и задълженията на властващите. А Агамем властва по време на война. Много повече качества и добродетели са необходими на владетеля през военно време, защото по-лесно е да се управлява по време на мир и благоденствие за народа. Войната винаги е била свързана с битки, смърт, страдания и нещастие. Такава обстановка е трудно да бъдеш владетел. И образът на Агамемнон, както образите на останалите герои в Илиада, е изобразен такъв, какъвто е представен от предания и легенди. Омир не е бил съвременник на войната за Троя, не е бил очевидец, затова той представя героите с такива, каквито са ги донесли до него песните и легендите. Без да заема централно място в Илиада, Агамемнон си остава централен образ. За него поетът е отделил много по-малко стихове, отколкото при разкриването на образите на Ахил и Хектор. Но Агамемнон е предводителят на ахейците. Той е царят. От позицията на връх в иерархията, Агамемнон присъства в събитията дори и когато го няма. Зад всяко събитие стои неговото решение, неговата воля и желание. Та нали сам Ахил обяснява, че и заради неговата чест са се вдигнали ахейците в тази война. 150 стих. Аз не съм тука пристигнал за копиеметци троянци. С тях да се бия, понеже не съм и в нищо виновни. Никога те не са грабили мои коне или крави. Все пак с теб, кучеоки, потеглихме в твоя угода, бранейки твоята чест и честа на Атрит Менелая, в мъст на троянци. За разлика от Тирсип, за Агамемнон поетът ни е оставил пряка физическа характеристика. От някои епитети, стоящи неизменно до името му, ние добиваме най-обща представа за неговата физика. Той е мощният цар Агамемнон или мощният цар на мъже Агамемнон. Много повече са думите, с които е акцентувано върху неговото социално положение. Широковластният цар Агамемнон, властният цар Агамемнон и така нататък. В началото на първа песен поетът споменава, че Агамемнон е син на Атрея,
От позицията си на властващ, Агамемнон заповядва и ръководи съдбите на ахейците. Точно от тази позиция той не може да се съгласи да върне своя почетен дар, хубавата си пленница. А когато все пак е принуден да я върне, той отнема Бризеида от Ахил. Алчността ли го кара да постъпи така? Не е ли в случая един стремеж на царя, на властващия, да бъде пръв във всичко? Естествено е било за древните хора царят да получи най-голямата плячка от победата. Разпределението на благата е било в зависимост от социалното положение на участващите в това разпределение. Случаен ли е обаче фактът, че и Ахил, и Тирсит обвиняват Агамемнон в алчност? Ахил, користолюбец, алчен, облечен в безсрамие нагло. Тирсит, сине Атреев, защо не годуваш? Какво ли желаеш? Твоите палатки са пълни със мед, а в шатрите сякаш отбор жени многобройни. Може да приемем, че алчността е черта на неговия характер, само ако се разгледа проблема повърхностно. Един по-задълбочен поглед показва друго. Нека се спрем на следните думи на Агамемнон. 185 стих. Никой от днес да не смее равен на мен да се смята и да ми излиза насреща. Тези думи разкриват най-съществената част от неговата душевност – самолюбието му. Самолюбието на този човек е добре подплатено с високо самочувствие. То е причина за много негови грешки, но по-страшното е, че то носи много беди, нещастие и скръб на неговите поданици. Докато потисне високомерието си и се помоли на Ахил отново да се върне в боя, измират много ахейци. Спирайки се на епоса като форма за изграждането на този образ, Омер е имал възможност многостранно да го разгледа. От една страна той изгражда героя си такъв, какъвто сам се представя чрез делата и постъпките си. От друга страна той го рисува и през погледа на останалите герои – Ахил, Тирсит. И при характеристиката на този образ Омер използва постоянни и сложни епитети. Например, широковластният цар, властният цар, мощният цар. За всеки от своите герои Омер избира най-характерния епитет, който винаги поставя пред името му. С тези епитети образът става по-запомнящ се и едновременно с това е начин да го отличи от другите чрез най-учебийното качество. Освен епитети, Омер използва и други средства, които са характерни за фолклорното повествование. Сравнения, метафори, хиперболи. За съвременния читател е трудно да оцени този образ. А времето променя начина на живот до степен, от която е трудно да си представим онова далечно минало. А ако се възхитим подобно на Омер от неговата властност, то неминуемо ще си помислим, че тази властност граничи с деспотизъм. Такъв деспотизъм съвременният човек трудно би приел. Не бихме приели и подобно самолюбие, което прекрачва през човешките съдби, без да спре и да се обърне назад. Би ни огорчила неговата алчност. Бихме ли приели неговото високомерие? Идваш през вековете до нас, Агамемнон не оставя размислите за привилегиите и задълженията на властващите. Размисли, актуални за древните, актуални за нас и вероятно ще останат такива и за бъдещите хора, тези, които ще дойдат след нас. Благодаря ви.